Светът без страх от Бог, защо всичко вече се разпада. Погледни света около себе си. Повече знания от всякога, повече технологии, повече свобода и въпреки това повече хаос. Повече омраза, повече объркване, повече празнота. Библията обяснява защо. С едно изречение. Началото на мъдростта е страхът от Господа. Не е страх от наказание, а страх, който казва: има истина над мен, има граница. Когато този страх изчезне, човек не става по-свободен. Той става сам за себе си Бог. И тогава всичко започва да се разпада. Добро и зло се объркват. Грехът се оправдава. Съвестта се заглушава, а Библията предупреждаваше. Всеки вървеше по пътя, който му се виждаше прав. Това не е напредък. Това е загуба на компас. Свят без страх от Бог няма абсолютна истина. Само мнения. И когато няма истина, няма и граници. Затова днес виждаме семейства, които се разпадат, деца без посока, свобода без отговорност, любов без жертва и въпреки всичко това, светът ни пита: къде сгрешихме? Той пита: как да заглушим болката? Но Библията казва ясно: има път, който на човека се вижда прав, но краят му води към смърт. Без страх от Бог няма смирение, а без смирение няма покаяние, а без покаяние няма изцеление. Затова светът е пълен с решения, но празен откъм отговори. И точно тук идва Исус Христос. Не като философ, не като мотивационен говорител, а като истина. Той не каза: аз ще ви направя удобни. Той каза: аз съм пътят, истината и живота. Страхът от Бог не е окови, той е основа. Защото когато знаеш кой е над теб, разбираш кой си ти. И въпросът не е защо света се разпада. Въпросът е какво се случва с един човек, когато извади Бог от уравнението на живота си.